Честит рожден ден, Мария. Пуля. Много те обичам. Бъди жива, здрава, щастлива. Все така ненормална. Бъди винаги моята Мария. Освен аз, те обичат страшно много хора и ти предлагам да видиш това нещо, което последните 2 седмици беше наречено проектът Мария. Не забравяй, ние те обичаме. Всички. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mimo. Happy birthday to you. Честит рожден ден, Мимо. Пожелаваме ти да си жива и здрава, много щастлива, много екскурзии, където трябва на правилните места. Много любов. Да, много любов. Иванчо да те слушка, Марийка и тя да го слушка Иванчо. Джели също да ви слуша. Джели много да ви слуша. И това е, което ти пожелаем. Честит рожден ден, Мария! Жива, здрава, обичана, парички и повече разум. Ей! Много! Не брюни! Много! Ех, Марче, голяма ни порасна ти, бе. Мимо, happy birthday to you от всекъде. Много те обичаме. Бъди здрава, щастлива. Преодолявай бариерите, които са вътре в тебе. С щастие, с успех и смелост във всяко начинание. И си остани същия идиот. Не се променя. Да, никога не губи себе си. Happy birthday to you. На. Честит рожден ден, маймунке! Пожелавам ти да си ми все такова диване на 30, 40, 50, 60 и докъдето стигнем. И скоро пътуваме пак до Барселона. И Широ също иска да ти пожелае рожден ден. Широ, кажи рожден ден на Мария. Мяу! Май не ме разбра. Овца, мисля, че ти най-добре би ме разбрала колко кратко е това време, за да кажа всичко, което искам. Затова ще ти кажа само да бъдеш все такава луда, млада и прекрасна. Обичам те и честит рожден ден. Честит рожден ден, Маро! Пожелавам ти да не губиш никога детското в себе си, да запазиш искреността и тази вълшебна усмивка, която имаш на лицето си, която кара хората да греят от щастие, че те познават. Пожелавам ти за в бъдеще да се отдадеш на всички прекрасни и вдъхновяващи тебе занимания, които да те правят пълноценна, истински щастлива, да обиколиш света, да се събираме, да се смеем заедно и да се обичаме. Честит рожден ден и се наслаждавай на живота. Честит рожден ден, Мими! Първо искам да ти кажа, че ние всички много те обичаме. Пожелаваме ти, разбира се, всичко най-хубаво, да имате много радостен и щастлив живот с Иван, всичко каквото си пожелаете да ви се случи и всички хубави празници за още много години напред да ги празнувате с нас, вашите близки и приятели. Всичко най-хубаво още един път. Честит рожден ден, Мери! Девойко млада и хубава. Разбирам аз, че ти 30 лета ще врътнеш или вече си врътнала. Какво да ти пожелаем от сърце? Още поне 3 пъти по 30-летия да се радваш на безоблачен живот, благословен да ти бъде целия път, да намериш себе си в най-добрата светлина, всички да те обичат и ти да си дарена с слънчевидни, позитивна енергия и много приключения. Не спирай да мечтаеш, Меринка. Надявам се живота ти от тук нататък да бъде толкова ползотворен, осмислен, щастлив, див, както винаги до сега, между другото, явно е бил 30 години, поне аз такава те познавам. И не ни забравяй, надявам се да се виждаме от време на време. Ето и кучерила те поздравява за рождения ден и супер купон и супер приказен живот от тук нататък.
И айде, Африка, Мери идва! Бъди здрава, Мери! Бъди здрава! Чао, чао, весело изкарване на всички! Честит рожден ден! Си жива, здрава, много, много щастлива. Всичко, каквото искаш това да се случи. Целук от мен. Край. Честит рожден ден! Пожелаваме ти да си все така щура, смела и усмихната. На здраве! Светкавица. Мара, обичам те, къде? Мара, обичам те, честит рожден ден, живи и здрава и така нататък. Да, и другите. Честит рожден ден, жива и здрава и все така голяма. Голяма ли? Happy birthday, Мара. Снимай ли после? Трава на рожден ден, ела, ще ядем вкусна торта с крем. Честит рожден ден, Мара! Трала, на рожден ден ела. Ха-ха. Боби, say happy birthday to Мария. Боби. Рожден ден, па! Бъди много здрава и щастлива, успешна във всичките ти начинания. Много се радвам, че си част от моя живот и много те обичам. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Maro. Happy birthday to you. Честит рожден ден! Честит рожден ден, Мария! We have a big heart for you here. So Coquine is laughing too much, but she sends you your very best wishes for your 30th birthday. And one day she'll stop laughing, but we thought it's important that she carried on laughing because she laughs so much when she's with you. Happy birthday! Маро, честит рожден ден, да си жива и здрава, много те обичам. Спирай го!